Благодарности, Иляне. Да, с Никола Митов ще разговаряме сега за това, което се случи в изминалите 90 минути. Господин Митов, загуба за вашия отбор. На какво я давате вие? Те сега са по-добри отбор, безспорно, но съжалявам, че това, което ни беше като идея, като замисъл, се получи и пак ни вкараха гол от топката в нас, дуспа, която от никаква ситуация. 26-та минута, ако бяхме го задържали до полувремето, ние имахме по време на контратака 2-3 ситуации, които не ги доразвихме. Съжалявам, че трябва да имаш по-голямо самочувствие. Това им говоря и цяла седмица. Особено тук в този стадион и с силните отбори, те ти дават да играят. И днеска ни даваха да играеме. По-голямо самочувствие с топката. А вашият замисъл всъщност какъв беше? Точно отборът ви да е по-затворен, да играе на контратака? Да, не им оставаме пространство и, както виждате, се затрудниха. Имаха едно положение там на Деспотов мисла. До 26 минута нямаха някакви ситуации, които да не затруднат. Говорите вие за липса на самочувствие вашите футболисти и преди сте го споменавали. И сигурно сме ви питали преди, но пак ще ви попитам на какво се дължи тази липса на самочувствие. Много неща са. Знам ги, предпочитам да ги кажа на футболистите. Който повтаря грешки няколко пъти, вече това си е него проблем и търси конкуренция. В крайна сметка, септември, мисля, че може да е доволен от представянето си през сезона до тук и загуба също ЦСКА едва ли би означавала трагедия. Какво обаче може да спечели септември от мачове като този? Кои са позитивите, които може да извлечете? Този мач трябва да всеки да покаже себе си тук, гледате, разрешавате да играеш в футбол, да покаже ниво. Това трябва да извличаме от такива мачове. Имаме още два мача, трябва да се концентрираме веднага за мача в неделя. След три дена имаме мач, който с Берое. Добър отбор. Това е първото нещо, където трябва да се концентрира. Преди да поговорим за Берое, попитах и Стана Белчев, ще попитам и вас. Много е тъжно да се играе пред празни трибуни. Предполагам, споделяте това мнение. Предполагам, че сте усетили и вие липсата на настроение в играта. Безспорно липсваха. Без публика това не е футбол. Малко на театър. Даже по-зле. И да погледнем наистина към матча с Берое, защото септември бе в една добра серия от 4 поредни победи, сега обаче 3 двубоя без успех. Сега срещу Берое също няма да е лесно, но какво трябва да промените, за да вземете позитивен резултат? Виждате, че няма лесни двубои. В тази група има 2-3 отбора, които се отличават на другите отбори. Безспорно, всичко друго е равностойно. Всеки може да победи другия. Разучили сме ги Берое, както и те нас. Отиваме за 3 точки в този матч. Добре, благодаря, господин Митов. Желая успех и всичко най-хубаво. Уважаеми зрители, това беше мнението на старши тренерът на септември Николай Митов. След секунди очакваме при нас и играчът на матча. Кой е той? Няма да ви кажа сега. Останете с нас и ще разберете.